Ето ни отново започваме следващото клипче. Така продължаваме от където спря предишното. Това тук е аптеката. Само че е затворена в момента. А това е нещо много интересно. Апарат за замеряне на кръвно. Сядаш на столчето, слагаш ръката тук, натискаш старт и почва да ти мери кръвното. Много е яко. И е без пари. Тук са сапуни, мапуни, така нататък. Тук са там шампуани, кремове, козметичната част. За туалетни хартии тук е. Тук е батерии, фотоапарати, ето го и Пламен. Пламен, който работи в този магазин, е един от най-добрите работници. Сега се казва големия мъфин. Големия мъфин. И Big Muffin. Big Muffin, да. Това тук са селф-скенери. Много е яко това нещо. Отиваш, слагаш си стоката, като имаш да си слагаш, скенираш си я и сега можеш да се обслужиш. Само си плащаш, сам се скенираш, сам си слагаш работите. Това тук е 1, 2, 3 селф-скенера. Кинефите са там, където тия Пламен в момента. Сега отиваме на касите след маничко. На касите отиваме след малко. Тук и са на менеджерите. Документите, тук те оправят смените, почивките на смените на хората, всякакви тук работи. Документацията за фронт департмента е тук. Ето го отново Пламен, обикрая като муха без глава. Тръгваме по края на касите, тук навсякъде може да се влезе, има общо 14 каси. Аз обикновено. Това е David, the Night Manager. Say hello! Hey! Това тук са... Сега ще ви покажа къде аз работя почти всеки ден по много време. Не, първо ще ви покажа сервис деск. Това тук е бюрото, където обслужват клиенти, ето за обслужване на клиенти. Тук всякакъв проблем може да бъде разрешен, свързан с клиент и нещо с магазина, някаква стока за купи нещо, това там е Дон, главният менеджер на магазина. Така, аз работя точно на тази каса. Това тук е моята каса почти всеки ден. Значи това е експресната каса, тук трябва да си много по-бърз, смисъл, защото много големи пачки се натрупват, много хора чакат и много изнервена каса в кавички. Това там е cash drawer, тук е компютъра ми, всякакви хопчета, мопчета, за всичко. Всичките кодове ги знаем повечето. Скенера, принтера, монитора за клиента и всякакви такива други вещи. Това тук е машина за билетчета за лотария. Ето го отново Пламен. 3 пъти ще ти има в клипа, 3 пъти. Това е много интересна машина. Тя ти преобръща стотинките в левове в кавички. Тоест, слагаш колкото стотинки имаш. Примерно си събирал примерно една година стотинки само от треската са ти връщали, идваш, слагаш ги тук то по някакъв автоматичен начин ги преброява, защото не все пак е някаква машина и ти дава разписка, срещу която като отидеш на касата си получаваш в кеш парите, в хартия, а не в железни работи. Много яка машина. Той са някакви нещо като пръкосмокачка, само че служи за чистене на килими с пара. Нещо от този сорт, мисля, че. Това тук е място, където можеш да си попълниш application за job. Don is here too. You're gonna be on YouTube, so it's fine. Yeah, it will be I'm going to see my colleagues. These are the 14 registers. Are you videotaping?
Yes, I'm videotaping. Oh my god! Yeah. This is Diane. She's Sure. manager, not exactly. That's supervisor is the title. Supervisor is the right word. Yes. Watch out! This is Lela. And Ashley's here too. Yep. This is our neighbor. She's from Romania, Yulia. And nothing else, I think. Sorry, it's so stupid, I know, but I promised to my friends. It's kind of like $20. Ей, сега излизаме от магазина. Ето от тук си излиза от магазина. Ето така изглежда магазина отвън. На пръв поглед много е влажно времето. Как веднага се запоти. Запоти се камерата. Вау! Наистина е много влажно времето. Сами може да се представите колко е влажно. И това е. Спирам за сега. До следващия път. Чао!